това споделяне. Ти си от доста години в един друг начин на работа, в един друг бизнес. И аз забелязах, че хората около теб някакси стават различни. Променя се тяхното излъчване, променя се тяхното желание за живот. Те започват да искат повече знания. Някакси стават други. Каква е причината според тебе за тази промяна? Няколко са причините. В целия свят, в България, тръгва един процес на нарастване на духовността. Това е една закономерност, на която аз така много се радвам. И това е вследствие на осъзнаването на хората, че всичко материално, прогресивно ни води към гибел. Освен това, ние сме в един бизнес на човешките отношения, в който единственият начин да успееш е да си привлекателен, да си магнетичен, да имаш излъчване на щастлив човек. В това, което ние правим, няма никаква иерархия, няма субординация. Единственият начин да те признаят за водач, единственият начин да те следват е ти да си истински. Всеки фалш толкова бързо се забелязва и се мултиплицира и отблъсква, че такъв тип хора, които се представят за такива, които биха искали да изглеждат, които говорят едно, а мислят друго, нямат шанс, нямат последователи. И действително, колкото по-дълъг е стажа ми в Oriflame, толкова повече аз се стремя към щастие, толкова по-задълбочено работя в тази посока да съм щастлив човек и да създам екипи от щастливи хора, че на моменти осъзнавам как тази мисъл ме обсебва и някакси всичко останало е така по-маловажно и е на заден план. Някакси на заден план. Много ти благодаря за това, което сподели с мен. Наистина има върху какво да се замислим и аз лично ще вложа мисли в това. Пожелавам ти да си здрава, щастлива и богата. Благодаря. Моето желание е да имам все по-голямо екип от здрави, щастливи и успешни хора. Съм щастлива, че ти си един от тях.